Добър ден. Добър ден. Вие от село Църник ли сте? Да, Църник. И какъв е живот от село Църник? Чурук живот, да бе, бутни кошар. Що ти кажу? А що е това бутни кошар? Да, ти пита бащата на сам. И тук има ли субвенции давали за овци, за крави, мачки, кутища? Да. Аз те чувам овци тук, ама. Само не ги дава още. Не ги дава. Бера да го е. Бера живот. Сиромашчия. И аз като ме гледаш млад, баща ми половин човек, не може да дойде с овците, аз мога да... Брат не ли го знаеш, он малко е по-популарните. И аз мора тея днеска дойдех тук малко с ти да ти попас, ама не бил. Не бил, мора да ти попас и аз си... Я чекам да си заеде слънце да си отвърна. А субвенциите си рамащия. Я така искам си женски, аз много така... Не ме аресува, грозен съм така, нежлив съм много. Мърлав в совцовци ода. Била? И за това искам така сам малко и по-така. Тя йо стил. Опа, камна, разбираш, ама... Няма що да правиш си рамащия. Интернет имаш ли? Ще правим, бе, аз всеки ден си пишем с тази космос. Да. А ще правиш на интернет най-вече? Ще правя, бе. На интернет следвам на Фейсбук. Ще знам само като гледам кой има социалка, дали студенти ще дадат. Това съм турил. Кантер играш ли? Кантер? Да, шо? Не бе Кантер, па ти Кантер, да гледам Кантер. Играм тази наша лъвджиската там, къде вътре сайбим дебо, оня ден ме нападна, тук че го дава. Да не беше тази това, като... Бау, знам, глади го тепах. И? И шо, и елете ли го му тепах, го и? Жито сайта ли? Жито. Сеете ли? Сади ме. Не, трябва не пита за жито. Або идеме такво, каселика, не знам. Синка, бе, чурук жито. Чурук. Не знам. А кой е градоначалник на селото? Градоначалник. Нямам градоначалник селото, бе, синка. Имаме таков мустаклия, муфтия. Муфтия, двоите са. Кошка с един друг, ама. Той и Лобели е, шо е, по тия популарните. От имам блиндирано пунто. За това. А той муфтия, той не е турк байер. Кога има нещо природа и само, ако ти ги кара, мен не ме кара. Оди. Вика, ти имаш овци, вик. Отбим от социалката. И от социалката взимах овци, съм имал сега призорно суда 30 000 са оти и аз те. Ти кола вевки ту нема леп шо да я дато ни япа лепа. Жито, пакирките те, чурук жито ми се роди. Пъна пракол беше пъна. А не ще да правя. Дръва има ли? Дръва има синка. Дръва има синка, става кокалява, ако бил му се стир, изкривите нози. Докарва по-малко. Докарва. А продаваш ли нещо? Продавам кой ми тера. А ще продаваш най-вече? Буков да. Да. А мармалад? Мармалад, не. Що е това мармалад? Това ще бере на планината, не знаеш? Не, шинка, но по планината, аз съм tu по Бело, по Сива Фарман, по Гарваница, там по Владомировото имане, оти от него съм аз, я него съм овчарка. Оти негови овци има, иначе моя ред вчера беше. А иначе, парни ли сте ви? Кажа си, бе. Къбе, войник. Те... Много ме боли на моя. Десни бубрек ми уйде на фената стане. Не бил. Я гледаш тук и това око не сега, да ти го покажа. Покажете. Не мой. Не мой ти скара за една къл. А колко се куцва там младо дърво? Войната и стебни. Пионар ли то дон? Той бе, на суда. На суда стоя с големите заби. Знаеш ли? Не го знаеш ти. Бега си ти, синка. Чекай да ти, шо е проблем? Аз съм новинар. И какъв новинар си? От YouTube. Субвенции? Имаш субвенции, бе? Не, бе. Ще ми се смееш. Не ти се смея. Субвенции за всите, чурук жито, избегай всите. Айде, ще се чуем друг път, Айде. Чао. Айде, пусти.
Бе,